Направихме поредния обект в Айтос. С ето такава врата бяхме. Няма никакви проблеми. Можеше да е отворена нацяло. Инструменти стояха тук с дни. Над 5000 евро бяха инструменти, да не говоря за консумативи. Надвишаваха тая сума. Ето това сме направили. Бял гланс. Навсякъде с светещи канали. Двойна лента. 36 вата на метър. Двете ленти правят. Да ви покажа банята. Втория етаж тук малко има скели. Включва се датчик. Ето такава красота. Бял гланс, светещи канали, градини, корнизи навсякъде. Широки. Бяло прахово ободисване. Тази баня. Тази баня. Това е от нас.